Здравейте, приятели, и добре дошли на новото видео на Играй с мен, детски крачки. Днес заедно ще разучим комплекта на Baby Born лекар. И за това трябва да включим лаптопа първо. И сега трябва да сложим карта вътре. И сега трябва да сканираме нашето бебе с този уред, да проверим дали е болно или здраво. За това е този скенер. Това беше. И сега трябваше лаптопа да ми покаже. Показвам, че трябва да сваля тази карта, да заменя с номер 3. И сега трябва да ми се покаже. Къде е болно моето Baby Born и как трябва да се държа с него, за да оздравее. Не виждам някаква промяна по екрана, може би твърде светло тук, но... Добре. Отново да използвам скенера. Добре. Може би само долната част, защото тази карта показва само долната част на бебето. Така. Бебето се смее, значи сигурно е здраво. Да видим на екрана на лаптопа все пак. Свети номер 1 карта. Трябва да сменя пак. И отново ми свети скенера. Нещо правя грешно. Или... Просто бебето е здраво. В указанията пише, че ако се смее бебето след проучването, тогава е здраво. Добре. Така е, както си мислих. Сега да видим другото ни бебе. Да го сканираме. Така, сканирахме го и сега пише, че трябва да сложим карта номер 3, да видим. И... Отново свети скенера, така че сканираме бебето. Малко ми е странно, че толкова често използваме скенера. Бебето реве, значи със сигурност е болно. Кратък е къса кабела на скенера и е малко неудобно. Да видим какво свети. Може да виждате. Може да видите знака, че кръста, медицински кръст, значи е болен, значи е болно бебето. Мисля, че свети доста слабо, може би трябва на по-тъмно пространство да се работи, но показва къде в коляното е болно. И трябва да сложим пластер на бебето. Да
да видим. Слагаме го около коляното. Не пасва всъщност този на него. Страшно е по-големия. Оставям куклата да легне. Така, и сега би трябвало отново да е здрава куклата ни. След като сме превързали бебето, натискаме на копчето, нищо не се случва. Изглежда, че нашия лаптоп е заспал. Натиснах отново скенера. И лаптопа се задейства. Ау. Бебето майреве пак. Показва, че е болно, но този път в корема. И трябва нещо да направим по въпроса. Има в тази кутика хапчета. Натискам на копчето. И получаваме аплодисменти за това, че сме се погрижили за бебето. А следващия вариант е да използваме този телефон, да натиснем на SOS. Нищо не се случва. Да изключим и включим лаптопа отново. Сега отново пуснах, сложих картата, натиснах на SOS и сега звъни телефона. И сега може отстрани да извадим телефона и да се погрижим за спешния случай. Но този телефон иначе не работи, няма батерия, просто звъни. Като натиснеш на копчето. Може да го извадиш и тогава спира звъненето. Ако не го извадиш, ще звъни през цялото време. Да. Малко ми е трудна тази функция. Не съм много въодушевена от нея. Иначе мисля, че е готин комплекта и лаптопа и светещите неща са малко слабо светещи. Трябва да си правите сянка и да работите на по-тъмно пространство. Ето виждате как свети, като го затъмним. Но иначе не се вижда много добре. За мен беше трудно да ги виждам. Без да виждате светлините, няма как да се погрижите за бебето да здравее. Всичко е показано, виждате. Всичките уреди, имаме шприцовка, шише, различни неща, с които можем да лекуваме бебето. Да. Хубава идея е да играеш
да бъдеш собствения лекар на бебето, защото с други кукли не може да се играе, трябва да е с Baby Born, защото това е направено точно за него. Хубава идея според мен. Напишете в коментарите дали вие сте водили вашите кукли на лекар и какво, от какво са били болни куклите. Ако не сте играли на подобна игра вкъщи, напишете в коментарите. Оставете лайк на видеото, ако ви е харесало. И се абонирайте за канала ни на следващия път. Чао!